to know it's all near the fire. Just for a while, I'm on the fire. All the time. Начинайте на кръстите, че вие увидите с Бог по-решените в кого. Какво, ако да всички увидите, тренирали да старта на Бендер за това. И вие видите Аполлата, значи това блокира от нас. Тъй като е проект, е дума рука. Значи на Мария, видят една зела, къде си. Ако Мария опънит, а да опънит, Тук ти ми как да помечени, за това пинах. Ах, и тук много забавиш. Я духа, говорит, кто рис на тысячу видео, еще раз это движу. Очень продуктивно. Значит, next.